Здравейте, Майнкрафт Геймери, аз съм Дабези. Здравейте, дами и момичета! Така, снимаме на един много тъп мап, който сме си направили някакви тъпи неща и сега ще правим някакви тъпи неща. Не знам какво казах в момента. Ще се бием с лъкове. Що се вра? И да. Така, ще почваме след... Кога почваме? Аре, кога телепортирва до тук, бе? Ти го натискаш, бе. Той може и с команда. Да знаете, имаме Даже не съм дал да ти кажа. команд блок, който се телепортира където си искаме. И все едно почваме след 3, 2, 1. Старт! Така, включвам се на Survivor мод и почвам да се убиваме. Ето го, приготвен съм, той излиза, нищо не става. Ето да. На любимото ми място си. Да оценяхме на лепта, просто не знам. Да, виждате какво имам. Бенг! Това не си... това си ти! Оцелета! Мазника ти! Къде си, ма? Бе, дъста парица грозна! Да оцелях! Ай, още един път не трябва да убия. Неверно. Айде! Оба! Айде! Уре! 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 Така, да, но отсъм май ще ме убият. Но... Че кой знае, че аз до сега трябваше да съм те убил, че ме взе 6 сърца. 5. Овца! Патица! Умирам! Умирай, брикче! Ау! Аре! Аре! Дами и господа, май ще умра скоро. Отивам... Аз оцеля! Ох, че се мъдя, не мора, ще мъдя, чубре, пара! Сабим, да без ти. Мале, палци, ще ме убият! Да, но... Скъм палци! Ама, нали? На колко хелци, ма? Аз ти кажа, ма. Казвай, ма! Овца. Грозна патка. Овца. Грозна патка. Че. Так ще си патка да ти кажа, че. Моля? Човек! Не так! И това е... Късмета на начинаещия. Един приятел се присъедини. Чакайте малко си. Аре, лами, тук е куче! Днес е... Чакайте, че обърках. Аре, овца! Чакай малко, бе! Паток. Все пак кликвай. Чакайте. Да напиша. Къде си, ма? Овцо? Къде си ти, ма? Ти имаш ли храна? Какво? Храна. Чакай, че натиснах инвентарато. Ще ме убиш, че аз нямам храна. Аз ми трябва храна. Мале! Че нямам храна, че имаш ли храна? Аз нямам храна. Гла. То не е честно, аз нямам храна. Сега ще взема един стак.
Почвам да лагва. Това е много жестоко. То не е често, че да, бати е често аз. Що? Ко съм направил сега пък аз? Защо не ми даде храна, що? Много ти здрава на храната, грозна. И твоето пак е по-хвала той там. Не, ние същи са. Знам, баба. Ай, че не ми беше дала, ти кажа. Бе. 3. Няма накрая ще го бамна този Миро. Щото снимаме и той ни пречи. Не, почва го. Го там се разхожда като някой пъток. Трябва да го пиша сега с главни. Текай. Така. Кой е ти, бе? Чакай. Аре, почва, бе. О! Костана, бе. Мама ти мръсна. Ай, давай, почваме след 3. Да, 2. Ей! Овца! Овца! Баба, ко правиш? Мила, тук и появи са. Ко правиш? Появи са не. Появи са пак. Оп! Дай пак. 3. Давай. Аре! О, велик съм! Помощ, крипа и гърбят навсякъде! Кой майна? Отивам, чао! Тъпанар, грозен, зелен. Че и мене почнаха. И мене помнаха, да ти кажа. Тъп скелет, сега ще ме бутне. Ако ме бутне, ще го убя, аз ти казвам. Много яко. Уби го! Аз утре пък един скелет. Пусна ми лък, аз не го взех. Мане, тия препятствия, за какво съм ги сложил така, не мога аз да мина. Аре, ланта гръмна, бе! Да не беше падал. Чекиричик. Да не че за зомбите опасен арчимисник. Появим се тук в обсек. Къде си, ма? Патицо. На го! Ау! Маме тук отдолу на долния етаж. На долния етаж, овца! Сега се викаш на бай Коло. Значи трябва да ти викам овца. На половин хелт. Появим се, че мръсник. Включвам тежката артилерия. Като се казваш там. Аре, не, няма да ходим в базите. Аз съм си базата. Умираш ли, ахти? Ще ме оцеле! Велик съм! Велик газати. Точно на едно сърце, тере на... Без едно сърце ма беше оставил. Давай, почваме. Бенк. Банк! Бенк. Да, къде? Бенк. Банк! Бенк. Като ли деца сме. Бенк.
Бам! Бим! Сащам се. Просто велики! Про! Про. Чакай да се не. Айде бе. Че си с енчантлък. Не съм се енчантвал. Не бе. Бе, как бе? Ей, те, виждах те отдолу. Ей, те. Нещо в клипчето много се надъха, а? Айде съм. Ага. Мене лъковиче го обаче не ми са хъбър. На мене. Аре, почваме. 1, 5, 8. Как си говори на ум. Мама ти вързна кръса. Изчакай малко. Аре бе! Да, не казвайте нищо. Аре, готов съм. Опа, почвам да. Да те. Ай! Изчакай малко, пак се пускам. И какво ще се вземеш? Нищо няма си взел. Се пускаш. Просто така. Защото не ти- Чек, спри клипчето, защото аз съм много гладен, че да ям. Не мога! Снимам с една друга програма, да не може да спира. Сори, май аз ще да ям, заглушаем и заминавам. Опа, чай да съм на гейм от едно. Чао. Ей. И да, сега, докато го няма, ето това си взех. Да, смоцам. Ето, виждате, забрах му името, беше... Това много яко изглежда. Тъй. Този скрипър е много як. Алпинист. Сега ще направим по-хубава байчката. Дано да ви харесва, дано да не ви харесва, не ми пука. Само се абонирайте. И смятам. What the fuck? Тъй. Кик. Къде е това мръсно животно? Сега, откъде да влезем? Ето тук. Ще направим някой номер. Тук съм. Номера ли ще ми правиш? О, не! Той влезе в... Ще нямам крем бюле. Този пък крипър ко прави така. Кой си поискал? Ила, телепортирай се, ела да видиш. Да бе, видях го, алпинист. Снимах го. Бенк. Ау! Не! Остави го! Виж какъв е як. Кача се нагоре, скъпи мои. Аре, почваме ли? Как се качва? Ай, стига бе. Виж го. Уй! Гад е алпиниста. Виж го. Уй! Ти не му... Аз мога да се качам, вижте. Айде, бутна го. Да го про... Той умря човекът, грозен, мръсен. Рипа, аз смотам, не чупи постоянно къщите. Аре, пичаме веднага. Не се играе. Не ти се играе. Играем се да стрим. Чуш. Добре, смятам това да е клипчето, което е много тъпо. Няма защо. Ако може поне едно лайкче да сложите.
Да, може да сме ви дали идея за някакво там... База. За идеи, как да си играете, ако ви е скучно с приятелите в сервер, само да строите и да правите глупости. Може да си направите някакво такова... така War арена. В която да се перете. Ако сте играли Dota или League of Legends, нещо такова. Нещо такова. Или Smite, не знам. Smite, препоръчвам я Smite, много гучна игра. Тихо, сега се рекламира. Добре, да не. Бай-бай! Чакайте, ела до мене. Ама свали си броните. Ще застрелям в дървения меч, чакай. Си ме застреляш дървения меч. Така, това е звезден край. Та-та-ра-ра! Даже на залез, дай така на залеза, да се вижда залеза. Чакай, ще го променя. Залез. Той не е бил залез, бе. Тъй, добре, така ще го направя. Ето точно. На залезът. Това беше от нас. На Best Game и... Чакайте. Паран 15. Кико, 3 вена. 4 вена. Да. Чао, чао! Довиждане.